излизам от магазина и той тръгва назаден. Наближава му, усетих, че нещо ме бутна и докът се обърна, той пак ме докосна и докато всичко се осъзнай, вече се съборима, премина през мен и превъртях се няколко пъти, докато колета не има да задници да преминат. Тоест под гумите на микробуса? Да. После се върна обратно, втори път на те разстояние да има. Иначе бях между предните и задните колелета бях. Истинско щастие и късмет, че сте оживели. Да. Се обадиха се за линейка, дойде линейка, полицаи дойдоха. Качиха ме в линейката, нали, казаха, че не съм за тях, тъй като бедрата става щупена. И съм направо за Стара Загора, тук ме прехвърлиха в друга линейка и направо ме закараха там. Операцията се състоя там, един месец бях в Стара Загора болница, една седмица в ортопедията и след това в физиотерапията. Общо един месец карах. Нали, изписаха ме, прибрах се, днес пак тъй ви продължих повече от месец. На мен 2 месеца стоя на легло, единствено само до туалетна, дето ставах. Моя син ми помагаше, комшийка ми помагаше да ми сложат ядене и аз не мога да стана. Буквално в първите дни нищо не можех да направя. 9 месеца да. По-късно отново сте с патерици, да. А предстои ли ви да се върнете на работа? Ами да, трябва, защото не съм пенсионерка още. Имам още другата година, живот и здрави, ще се пенсионирам. И минаха болничните, подарък ми документи за телка. Няма. Писмото в мен е пратено ми, че съм с 0%. Ама аз това 0% просто... Да. Във вашето положение, вероятно, са и много други хора, които се опитват някак си да преживеят това, което, през което да. Са преминали. Нека да се представят, извинявам се, че това го казвам, самите докторите може да не са в такова положение, а самите те да са представили в това положение. Да, те знаят, учили са, работят години, нали, учите са там в телка. Те знаят кога, на кого, какъв тел, колко време трябва да се постави. Ми, нека да обърнат внимание, да видят там документите, втори път да ги видят, ако трябва да видят, да решат, нали, да кажат. Дори с 50% да съм, на 4 часа да съм на работа и това ще му устроява. А как преживявате? Тези 9 месеца минаха. Ми, преживявам, слава Богу, на моя син, на снахата. Слава Богу. Така преживявам.